Председателят на Върховния административен съд ще сезира Конституционния съд по казуса с липсата на указ, който да упълномощава вице-президента Ангел Марин да помилва и да дава българско гражданство по време на втория си мандат. Георги Колев коментира, че питането до конституционните съдии ще бъде изпратено веднага, след като във ВАС пристигне писмен отговор от президентството за липсата на указ. Съдът трябва да се произнесе по делото за отнетото гражданство на Константин Циганов. Днес и вице-премиерът коментира казусът Марин. Цветан Цветанов каза, че липсата на указ за пълномощията на вице-президента показва какво се е случвало в президентската институция през последните 5 години. Репортаж на Иво Никодимов. Казусът с Константин Циганов може да се окаже един от многото случаи, с които ще се занимават административните съдилища, след като стана широко известен казусът Ангел Марин. Ако ВАС върне гражданството на Циганов, заради това, че вице-президентът не е имал пълномощие да го отнема, ще се създаде и съдебна практика, която ще позволи да се атакуват всички укази, подписани от Ангел Марин по време на втория му мандат. Това означава, че прокуратурата трябва пък същевременно да се произнесе по всички останали лица, които са извършили тежки престъпления, и същевременно има пък помилване за това, че са освободени предсрочно от затворите. Цветанов днес отговори и на декларацията на Съюза на съдиите, които остро реагираха срещу името на операция Ралица, при която беше задържан Вальо Бореца. Вътрешният министър напомни, че абревиатурата на операцията е рекет, алчност, лицемерие, изнудване, цинизъм и анархия. Дейности, с които се е занимавал задържания и няма общо с името на съдия Ралица Манолова. И моля ви, ако някой препознава и се препознава в тази операция като име, това не е проблем на тези, които всъщност са кръстили тази операция. В никакъв случай това просто няма как и да си го помислим, въобще да кръщаваме операции на дадени съдии. Цветанов каза още, че не е обвинявал персонално съдия Мирослава Тодорова, а само е дал пример как забавените с години мотиви за присъдата на Васил Маникатов са позволили осъденият като наркобос да излезе на свобода. Това е или професионална небрежност при изпълнение на служебните си задължения, или остава усещането за нещо друго. Вице-премиерът обаче е категоричен, че не бива единични случаи да поставят петно върху цялата съдебна система. Изпитвам огромно уважение към всички съдии, без изключение. Цветан Цветанов каза, че грешки се допускат навсякъде и допълни, че в МВР те се анализират, а виновните се наказват бързо.